Здравейте хора! Продължаваме моят приключение в Турция и днес сме на Памуккале. За тези от вас, които не знаят, това преди много време е била планина, но заради водите, които са много богати на Варовик, е станала такава бяла. Нека да тръгваме! Предполагам, че много хора си мислят, че водата тук е топла, обаче това не е така. Тя е приятно хладна за тези топли дни. Нека да продължаваме! Образованието Памуккале е един изключителен природен феномен, но за жалост с всяка година водите стават все по-малко и се разкрива почвата отдолу. Това беше от мен за сега, а до края на видеото ще ви показвам красиви местенца от тук. Хайде чао и както винаги до следващия клип!